Здравейте на всички, сега ще ви покажа новата селека от Nexo Rachel. Ето. После събрата, сега ще го покажа без след. Ето го без след, сега ще ви го покажа без броня. Ето го безбърне. Сега ще ви го покажа. Ето го щета му. Апарата му. И за двете му стереш. И показахме новото селеко. Това ще бъде за клипа много леко. Чао!